Самостоятелни състезатели, както и цели отбори, постоянно се мъчат да измислят нови или да подобряват вече записани постижения в деветия годишен празник, организиран от рекордите на Гинес. А в списъка сред тях изобщо не липсва въображение. Ето и малко факти. Най-далечният баскетболен кош е отбелязан от 34 метра от Thunder Low от Harlem Globetrotters. Тим Уейт пък от Далас направи 46 задни премятания, с което освен място в класацията, спечели също сърцата и симпатиите на професионални атлети от цял свят. Най-многото хванати стрелички за дарт са стрелкова скорост за минута са 16, а подвигът е на Джо Александър от Хамбург, който постави рекорд и за най-много прекосени изправени бутилки от шампанско – 60. Интересна гледка бяха и тези 325 човека в Уудворф в Лондон, които записаха постижението за най-голямо събиране на хора, облечени като пингвини. Примерите са достатъчно показателни за това докъде се простират интересите и възможностите на хората, а официална комисия от рекордите на Гинес задължително присъства, записва и награждава постиженията от 1956 година насам. Сред имената на първенците има, разбира се, и българи, като китаристът Георги Георгиев, който през 2008 година в Лондон постави рекорд за най-дълго свирене на бас-китара – цели 45 часа.